Така, следва да сменим задните спирачи на котки. Като тази страна е малко по-интересна. Защото апарата се различава от предния. Така, виждаме, че са работили добре. Не е набръзден диска, което е добре. Трябва да освободим ръчната спирачка. Проверявам, всичко е наред. Така, добре. Така. Сваляме задния спирачен апарат. Виждаме, че течове няма. Тук протекторът на ръчната спирачка е наред. Тие протекторчета са наред. Така. Сега. Тук има. Кой има тук? Нищо няма. Добре. Уверявам се по същия начин, че спирачните водачи се движат добре. Но все пак ги смазваме. За да удължим живота на работа. Така. Продължаваме. Така, свън. Уверихме се, всичко е наред. Махаме старата на клетки. Тук излезе малко така. Така. Така, това са старата на клетки. Сега. Тук, както виждаме, спирачките са с комбинирани ръчна. Така, добре. Намираме нашия подходящ инструмент. Задължително с завъртане, иначе апаратът се чупи, който вътре е на винт. Така. Завъртаме. Малко усилие. Върната е. Да проверим дали е на месте на правилно. На месте не е. Така.
монтираме другите накладки. Тук има малък проблем. Спирачният апарат не се прибира и ще опитаме като освободим жилото на ръчната. Така. Тук има проблем с спирачния апарат и се налага да бъде свален. Добре. Развихме го. Отираме спирачния апарат да не тече. Да нямаме загуба на спирачна течност. Така, изкарали сме спирачния апарат, който има проблем с този протектор, който е пропуснал вода и съответно не се връща назад. Идеята е да го раздвижим, за да можем да монтираме новите накладки. Пръснали сме го вече с проникваща течност. Така.
Още малко течност. Продължаваме да се борим с пиращния апарат. Или ги изкарваме направо. Така. Демонтирахме цилиндърът. Така, видимо изглежда наред, обаче тук има някакви неравности, които са получили от не знаем от какво. Така. Видимо е наред. След като сменихме този прахоловител, би трябвало да върви на ръка спирашния апарат, почти без усилия. Трябва да се върти. Така, спирашният апарат е прибран, нов уплътнител, прахоловител. Така, тук насетне го монтираме на място. Монтираме спирашният апарат. Не
тук забравих една пружинка да сложа. Така ли беше? Така беше, да. Усилието много голямо. Просто е много голямо усилието. Да. Но той трябва да се е там. Живото на връщната, което се монтира по следния начин.